Господин Ангелов, като че ли, като игра и положение, може би Витоша беше най-близо в този матч до тези заветни три точки, които търсите така да го... Не, за нас точките, тези три точки не са заветни. Аз знам, че те ще дойдат, ако отбора продължава да се представя добре. Днеска се представи добре, просто имаше неумение накрая в последната фаза, създавахме малко повече ситуации. Така или иначе, изпуснахме ги. Ще дойде момент, в който отбора, когато продължи да играе така добре, противопоставяме се на силни отбори. Те миналия матч биха Лакопоев. И то категорично противопоставяме се на отбор като Славия. Това означава само добри думи за играчите. Какво всъщност ви липсва? Неумение, опит може би в предни позиции? Ами... Може би малко клас е това, което липсва. И може би другото основно, по-скоро е спокойствие пред гола. Увереност и спокойствие пред гола. Играчите, които имаме напред, са добри играчи. Въпросът е, че в момента поради всичките тия загуби и поради важното значение на един гол, те не са спокойни пред него. Тази, да кажем, цел, може да не е цел, Витоша да остане в първа лига. Така. Имате ли вярата във вашите футболисти, че може да се преборите? Много е далече момента, в който ще се реши дали да останем или не. Нашите задължения, ако някой е в момента каже да изпадате, ако Господ каже вие сте изпаднали, ние няма да спрем да играем. Нашето задължение е да продължиме, да се бориме и да правим всичко възможно, да побеждаваме. Ако така гледаме на нещата, ще се случат много по-лесно и много по-добре за нас.